Здравейте! Да ви представим новия проект. Тъй като сега е зима, е необходимо през зимата да се подготвиме за сезона, да ни е по-удобно, да ни е по-хубаво. Значи, какво сме измислили в момента? Или какво ни се налага по-точно? Това ни е старата центрофуга, която ни служеше вярно, 12 рамкова радиална, с електромотор от пералня. Наясно сте как се прави. Но какъв е проблема? Подцинкована е, изключително много трудно се подготвя и се мие преди започване на сезона, преди ваденето на меда. Миенето е нещо ужасно. Няколко часа с какви ли не четки и с какви ли не препарати, за да може да стане изключително чисто, все пак ще вадиме мед. Затова сега сме решили да подменим центрофугата по малко нетрадиционен начин. Спрял съм се на матуратор. Защо матуратор? Матуратор, който е 150 литров. Да не объркаме, 150 литров е точно така. Значи, отговаря на височина 62 см и центрофугата, старата, е 62 см. Отговаря ни и тук вече имаме по-добър размер. Защо? Значи тук имаме 55,5. Тук имаме, знаете, при старите е 49,5, вероятно 50, защото не мога да го фанем баш от центъра. Значи тук имаме с 5 см повече. Означава, че рамката от центъра, от оста, ще бъде 5 см по-към края. Това означава, че има по-добро завихрене, по-добро изфъргане на меда. Значи, тук ни е при един матуратор, значи, мислех да вземем ламарина, да огъвам, да лепим, трябваше да се прави проход за крана с резба, изобщо доста така сложни ситуации. Тук си е направено прохода за крана, вътре нямаме шевове, които да ни е трудно да измиеме. Това е, нали, много съществено. Значи, това нещо ще го измиеме много бързо. Докато ако има шевове, ако има нещо вътре да пречи, трябва да се жули с четка и изобщо няма да спестиме време. Значи, тук рамката ще я пуснем около 2 см надолу. Отдолу ни остава, не знам дали се вижда, защото сигурно много блести от инокса. Отдолу ни остават около 15 см до дъното, което е перфектно. Към центъра, мога да го видим баш точно, около 12 см до центъра, де-факто 10 см ще имаме, 10-11 см ще имаме от центъра навън. Което ще стане доста добре. Повечето знаят, ползвам пластмасови основи, върти се с много по-големи обороти, просто намирам, че ми е по-лесно с тях и не намирам разлика от другите. Сега, до тук всичко е добре. Главната дилема е: това ще бъдат краката 40 на 20 мм тръба, 2 мм е дебелината на тръбата. Ще я срежем, ще я свием, за да се получи като кръче, да има устойчивост. Но дилемата е
нали, трите крака ще бъдат на 3 точки, като при всички центрофуги. Дали да пуснем горе една лайсна, долу една лайсна и да фанем краката с по един болт за лайсните. Има го този вариант, разпространен е, но има и друг вариант. Така гледах в интернет различни така центрофуги. Има си, някои центрофуги са пробити, самия казан е пробит горе и доле и самия крак е фанат през казана. За тази цел взех нержавейка болтове 10 мм с 600 грам отвътре, които да не пречат, нали, заоблени са. 16 мм са дълги и мислех да пробием дупка горе, дупка долу и да фанем крака. Но все още не се спирам на вариант. Имам няколко дена да го измислиме или ако може в коментарите да споделите вашето мнение. Как е по-добре да бъдат зафанати краката на шината горе и доле или да пробием казана, значи ще са необходими 6 дупки. От тук 2, от тук 2 и от тук 2, 6 дупки пробивам го, фащам краката и готово, без шини де факто. Това ми е дилемата, докато сътворим коша. Коша, това ще му бъде централната ос. Централната ос, която е 12 мм, мисля, че беше, да, 12 мм централната ос. За коша на рундвал съм изкривил тези, ще има горе две от тези пръчки 6 мм нержавейка това, горе две и долу една, ще бъдат оребрени, разбира се. Това ще правим сега, но това ме тормози дали кой вариант да изберем. Дали да пробием казана 6 дупки или да пуснем две шини долу и горе и да фанем краката за тия две шини. И едното и другото има недостатъци. Виждал съм с тия шини как мърда. Примерно тук при старата центрофуга имаме шини. В смисъл тук не е шина, ами е някаква ламарина. Отдавна направена. Но гледам, че и отвътре си има нитове. Та фаната кръка с и ламарината и кръчето е фанато, отвътре е фанато. Явно да бъде по-устойчиво. Но пък съм виждал с шини на съвременна центрофуга, тук преди няколко години беше купена на мой познат. Там шините се беха оклабили, беше мръднало, краката се изкривили. Така че вероятно има и там недостатък, може да се усуква нещо, не знам. Ами, ще бъдем благодарен да споделите в своите коментари отдолу кой вариант е по-удачен, кой вариант да изберем и ще направим нови видеа, за да видим процеса на работа. Правенето на коша, изобщо изготвянето на центрофугата до крайната цел. Благодаря за отделеното време.